Как да създадем и поддържаме здравословни навици? Здравейте! Замисляли ли сте се някога защо понякога е толкова трудно да се придържаме към здравословните навици, които искаме да изградим? Днес ще говорим точно за това. Как да създаваме навици, които наистина да устоят във времето и да ни помогнат да постигнем целите си. Ще споделя с вас няколко стратегии, които наистина работят и ще ви помогнат да останете на пътя, независимо от предизвикателствата по пътя. Ако сте готови, нека започнем. Какво представляват навиците и защо са важни? Навиците са всъщност малки действия, които правим ежедневно и които формират нашето поведение и живот. От начина, по който започваме сутринта, до това как прекарваме времето си след работа, навиците са навсякъде. И колкото повече работим върху тях, толкова по-лесно е да поддържаме един здравословен и балансиран начин на живот. Навиците са важни, защото те определят нашите резултати в дългосрочен план. Дори един малък, но постоянен навик може да доведе до големи промени. Първото нещо, което трябва да запомним, когато искаме да изградим нов навик, е да започнем с малки стъпки. Много от нас правят грешката да си поставят твърде големи цели. Например, ако искате да започнете да тренирате, вместо да планирате по 1 час тренировки всеки ден, опитайте се първо с 10 минути. Малките стъпки ще ви помогнат да изградите увереност и да създадете ритъм, който лесно ще поддържате. Ако искате да се храните по-здравословно, не променяйте веднага целия си режим. Вместо това добавете един здравословен избор на ден, като плод или зеленчук. Така стъпка по стъпка ще изградите устойчив навик, без да се чувствате претоварени. Една много ефективна техника за изграждане на навици е да използваме подсещания. Например, ако искате да пиете повече вода, поставете бутилка с вода на бюрото си. Всяко подсещане ще ви напомня за новия навик, който искате да изградите. Можете също да свържете новия навик с вече съществуващ. Ако всяка сутрин пиете кафе, опитайте да добавите и 1 чаша вода преди това. Свързвайки новия навик с стар, ще го правите по-лесно и естествено. Как да се справим с предизвикателствата? По пътя ще има моменти, когато ще се сблъскате с предизвикателства. Понякога просто няма да имате мотивация или ще имате труден ден. Това е напълно нормално. Важно е да не се обвинявате и да не се отказвате. Когато се сблъскате с трудности, върнете се към малките стъпки. Ако ви се струва невъзможно да тренирате днес, направете само няколко минути разтягане. По-важно е да продължите напред, дори и с малка крачка, отколкото да се отказвате напълно. Проследявайте напредъка си. Една от най-приятните части от изграждането на навици е, че можем да виждаме напредъка си. Записвайте всеки ден, в който сте следвали новия си навик, независимо дали е тренировка, хранене или друго. Когато видите колко много дни сте успели, ще се почувствате мотивирани да продължите. Дори и малките постижения заслужават да бъдат отбелязани. Проследяването на напредъка е начин да се почувстваме горди от себе си и да се вдъхновим да продължаваме. Изграждането на здравословни навици е процес, който изисква време и постоянство. Не е нужно да сте перфектни, за да постигнете успех. Важното е да продължавате да вървите напред, да се наслаждавате на всяка малка победа и да бъдете търпеливи със себе си. Надявам се тези съвети да ви помогнат и вдъхновят да започнете или да продължите своя път към по-здравословен и балансиран живот. Благодаря ви, че бяхте с мен. Споделете видеото с приятел, който би имал нужда от подкрепа. До следващия път, приятели!